Здравейте, намираме се пред Българското училище в Милано и аз искам да ви представя нашия гост Денис Благоев, който от 3 годишен, вече 23 години, живее в Милано заедно с семейството си. И много е интересно нещото, с което се занимава. Той учи италианци на български народни танци. Здравей, Денис! Здравейте. Кажи ми, от кога се запали ти по българските танци? Аз започнах на 15 години, защото майка ми ходеше на български танци. Оттам започнах да танцувам, стана ми интересно. Записах се в група в България, в Дупница. И вече тук се яви место за преподавател по народни танци и от 2019 вече преподавам. Преподаваш народни танци, Да. а сега вече много италианци се включват във вашите групи, които са и български народни танци, и балкански, и други, нали? Така, Да, какви от цял народни, свят, от цял свят народни танци. да. А ти си преподавател по български народни Да, танци. по български народни танци. Да, и кажи ми, интересно ли им е на италианците да учат българските? Трудно ли им е? Интересно ли им е? Интересно им е, защото са по-трудни от другите. Френските, например, са много лесни, докато българските са по-трудни и по-забавни. За тях им е интересно това, че са нераздонеодни тактове. И вече като ходим на фестивали, такова им е много интересно всички носи, всички цветове. А носи имате ли? Откъде се снабдявате с носи? Да, носи имаме, взимаме от България, от Купувате от сайтове от България. В кои държави сте ходили? В България сте идвали, нали, на фестивали с народни? Да, били сме преди 2 години в България на фестивал за кукерите. И отделно сме ходили на Испания, в Франция и в Чехия. Кои танци се възприемат така най-радушно от чужденците, където ходите? Освен България, разбира се. В Чехия, например, харесват ли им българските народни танци, изпълнени от италианци? Да, и там има доста групи. Много харесаха това, че точно италианци играят български танци и за тях е много чудно. Добре, кое е хоро, например? С кое хоро почвате? С правото, предполагам. Да, право хоро, за да може да видят основата. И след това малко по-сложни, като араб, ганкино, еленино. Да. Кое ми е любимото хоро на италианците? За сега харесват много Дунаиде, което те не могат да го казват името и казват това с коляното. Те винаги имената с какво се фигурира в хорото казват. Да. А на тебе кое ти е любимото хоро? Аз съм по-към сложните, например Кривосадовско хоро, които е доста по-сложно. Да. А колко човека са в твоята група? В момента сме 20 на души, които танцуват, но от година година зависи. Ти си бил преподавател и тук в Българското училище по народни танци, нали така? Бил съм помагал. Помагал си, да. Българите учат български хора, нали така? По-лесно им се отдава на български. Да, на българите им по-лесно, защото вече са свикнали с музика, всичко да слушат. Не, танците им е по-трудно. Да, добре, какви са другите танци, които им харесват на италианците? Френските? Предимно френски, защото тук сме близо до Франция. Играят много ирландски танци. Какви? Холандски? Ирландски. Ирландски танци, да. И предимно балкански като гръцки. Те повече балканските танци, повече знаят гръцки танци. Гръцки танц. Да. Но вие популяризирате в Италия, обикаляте ли се с тази група? Да, обикаляли сме в Италия. Аз отделно съм обикалял и в други групи съм преподавал. Пак на италианци. Да. Добре. Коя народност най-добре възприема българските танци? Т.е. на коя им идва по-така естествен? На Балкан. На балканците. Да. Добре, много ти благодаря. А ти си от Дупница, малко повече да ни разкажеш за теб, какво си завършил, какво учиш тук. От 3 годишен си дошъл в Милано, заедно с семейството ти, родителите. Тоест, първо бабата и дядо ти разбрах, че си дошли. Дошъл, след това моите родители първо дойдеха за ваканция, просто да го видят, после намериха работа и решиха да живеем тук. И си купихте къща, в кое градче? Ние сме в Сан Джулиано Миланезе. Сан Джулиано сте, то е близо до Милано. Къде се провеждат курсовете тук в Милано? В Сан Донато, съседното. Съседното. Да, е малко по-близо до Милано. Да. Тук в Милано има ли други групи такива с италианци, които учат български народни танци? Италианци, които учат български народни танци? Не. Има италианци, които учат интернационални. С други учители, но български танци правят много малко. 1-2 на курс. Да, и тези италианци ходят в България, идвате там и представяте.
казвате, на Кукерския фестивал преди 2 години. Да, преди 2 години ходихме на Харесва ли Кукерския им? фестивал. Какво споделят за България те, когато Харесва идват? им много цялата природа, това, че има много цветове и това, че българите са доста добре ги приемат. В смисъл, като видят, че чужденци играят такова, са щастливи, радват им се. На тех им Естествено, харесва много. да, да. А италианските танци, кои са традиционните италиански танци? Повечето са от южната част на Италия, като тарантела, пицика. Има малко от северната, но това вече са се по-загубили, като квадрилия. А ти какво ще кажеш? Италианците, защото българите, почти всички българи, с които съм разговаряла, когато дойдат в Италия, казват, че усещаме си го много близко. Темперамента ни е, може би, един и същи. Много сме близки като възприятие, като поведение. Така ли е? Да, така е. Да, наистина сме близки. А ти къде възнамеряваш ли тук да останеш или да се връщаш в България? Питахме много деца, които учат в това училище, които казват, искаме да се върнем в България. За момента предпочитам тук, защото тук съм учил, вече тук имам всички приятели. Да, загубил си бъдеще не се връзките знае, да. в България, от Дупница, нали Да, така? да. Добре, приятелите ти тук, ти сега си студент всъщност. Да. Нещо, което е много различно, коренно различно между италианското приятелство и българското приятелство там, какво е? Събирате ли се? Да, по принцип тук в Италия се събират много по-малко. Може би защото в Милано сме много голям град и е много трудно да се събереме. Всеки е от различен край. И как се общувате онлайн? Да, разбираме се по групи и после се събираме. Събирате. Но в моята група приятели половината сме българи, така че... На дискотеки ходите ли в Милано? Да. Има ли така достатъчно забавление за младите хора? Да, в Милано има доста места за правене. А във вашите градчета, където живеете? Там не. Там се събираме само на бара, да пиеме нещо и после, когато трябва да се забавляваме, идваме до Милано. Добре, ти в кой университет учиш тук в Милано сега? Татаре ди Милано. Да, учиш информатика, нали да, така? IT. С това ли ще се занимаваш? Не знам. Не съм още решил. Добре, има ли достатъчно работа за млади хора тук? Как ги възприемат младите хора? Да, доста работа има. Доста хора идват от цяла Италия да учат в Милано и после да работят тук. Тук е предимно работа в офиси. Да. Добре, много ти благодаря и поздрави на всички от Дупница. Си